Уважаеми господин Борисов, скъпи приятели, ГЕРБ сме гарант за европейското развитие на нашето отечество. По този път има много предизвикателства и трудности, но ГЕРБ остава и ще бъде най-силната и голяма европейска партия, уважаван член на Европейската народна партия. Това гарантираме и ние, членовете на Европейския парламент, избрани от вас да представляваме ГЕРБ и България. По всички важни теми за общите европейски политики работиме в защита на българският интерес. Колегата Новаков в темите бюджет и регионално развитие, Ева Майдел в енергетика, извинявайте, в индустрия и цифрова икономика, Асим Адемов земеделие, с колегата Емо Радев работиме за правосъдие и вътрешен ред, с колегата от СДС Александър Йорданов по външните политики, разширяване, много важно, Република Северна Македония и, разбира се, дезинформационните кампании, за които има плодородна почва, за съжаление, в България, особено от наследниците на преврата джиите от 9 септември. Винаги сме отстоявали единството на Европейския съюз, но сега, по време на тази ужасна война в Украина, то е жизнено важно за всеки от нас. С голяма тревога виждаме, че сегашното българско правителство е некомпетентно и се намира в безпътица, като орел, рак и щука в тази взривоопасна ситуация не само в Европейския съюз, но и в света. Какво виждаме? Един абсолютен разнобой. Президент Радев говори за това, че Крим е руски. Вице-президент или вице-премьер Корнелия Нинова говори, че не трябва санкции да има, не трябва да има колективна отбрана и сигурност на нашата територия заедно с нашите съюзници от НАТО, а днеска била казала, че Европейския съюз се приближавала към позициите на БСП. Това много ми звучи и на външния министър Лавров. Абсолютна неадекватност по отношение на истинската реалността, която е, за съжаление, около нас. Нашата позиция е категорична. Войната трябва да спре сега и тези, които са отговорни, да понесат своите отговорности, а също така и цената, която трябва да бъде платена за възстановяването на Украина, трябва да дойде от тях. Цената за тази безотговорна война ще бъде жестока не само за украинския народ, но и за руския народ, към който проявяваме или призоваваме за гражданска отговорност и мир. И много важно, благодарим на смелите руски мъже и жени, които въпреки бруталните репресии на режима се обявиха за мир и за прекратяване на войната. Другата Русия на демократичното гражданско общество е наш приятел, а не неприятел. В момента нашите мисли са с всички, които отбраняват своята страна, независимо дали са българоговорящи, украинци или рускоговорящи. Ние можем в ГЕРБ заедно да изведеме отново страната ни от тази безпътица, в която е вкараха миш-маш коалиционерите, които сега управляват страната ни. Заедно можем повече. Благодаря ви. Благодаря, господин Ковачев.